на модела. Чули ти каква тема избрала Мария? Чудна. Чувала си, нали? Да. Секси дупета. Значи така не съм се вълнувал никога. Така е. Много хубаво ще бъде. Сега обаче трябва да ги оставим за малко тези работи. Аз повече се притеснявам, че тук ще се напълни с скъпи наследници и може да предявят претенции към нещата в студиото, Иве. Ох, ненаситни бе, ненаситни. Ще им отвлечем вниманието с един супер хит. Айде да опуснем. Вижте въпросният супер хит. Отидохме му на крака и ето какво се случи. Мармалад. Хубаво беше. Вземете нещо хубаво за подарък, защото отиваме на гости в нова къща. За първи път поп-фолк манията за големи и малки Галин приема телевизионен екип в чисто новия си дом. Мармалад ви прави част от премиерата и изобщо не е любезно да караме домакина да ни чака. Моля, заповядайте, Галин и никой друг. Точно днес и само сега. Да, вечер. Здрасти. Как сме? Добре. Заповядай, влизай, чувствай се като дома си. Еха! Много приятно местенце, заповядай. Благодаря, Иво, благодаря. Вие сте първите, които идвате между другото. Кога се нанесе тук? Вече от 2 месеца живея тук. Спери да направиш голям купон за освещаването? Не съм правил купон. Събрах така приятели, пинахме малко в къщи. Това си не пие много алкохол, по-скоро почерпката беше към тях. Пък и аз съм всяка вечер съм на купон някъде и общо взето тук като се събираме е по-лежерно. Виждам, че всичко е много добре. Изпипано, пердета, дивани, всичко е много окей. Имаше ли помощ? Имаше помощ. Аз наистина не разбирам от интериор. В смисъл, ако видя нещо, първо мога да кажа това ми харесва, да. Това не. А помогнаха ми 2 момичета, 2 жени, които съм им страшно благодарен, защото те направиха всичко наистина за мен. Имаш ли си любимо място в новия дом? Моята стая, дивана, банята също си харесвам. Като цяло си харесвам жилището. Не мога да кажа кое ми е любимото място. На масата съм най-често. С мъжеците и извилицата. Какво успя да направиш на дивана? Доста неща. Всичко, което можеш да спасеш, можеш да направиш на един диван, съм го правил. Исках голям диван, защото наистина имам много приятели и като ми дойдат на гости, да има място за всички. Да не е неудобно, прямо както в квартирите, в които съм живял вече, някой стои на земята, знаеш как е, да. Нямам кафе, нямам такива работи, обаче понеже знам, че си фен на фитнеса, затова ще направя един протеин много хубав, нов. О, много ти благодаря, тък му се чудих. Тък му се чудеше какво ти се пия, нали? Да. Тези рибки, ти ли ги избира? Да. Всичките една по една? По-скоро 2 по 2, защото са по двойки. А, те са си гадженца? Да, някои от тях. А не се ли притесняваш, че те ще си народят още много малки? Много благодаря. На здраве! На здраве! За нашия здраве. Да си жив и здрав и за светлото бъдеще на твоя апартамент. Твоя дай Боже, на теб също ти го пожелавам. Аз съм много голям фен на акваристиката като цяло и като бях малък си спомням, имах един голям 2-литров или 3-литров буркан, в който бях, имаше всякакви рибки, но нямах възможност тогава финансово, защото съм бил малък, да им сложа въздух, да им сложа различни неща, но си бях купил рибки и съответно... Обръщаха ли корема? Да, обръщаха, да съм честно, да. Но важното е, че съм бил ентусиаст. Било той садист, може би, без да искам. Ей, той е мъжкия, направо ги прави, буха ги много здраво всичките. А знаеш, като имат яйца и си ги гледат в устите 21 дни без да ядат. Докато стане рибка и после ги пускат и обаче те другите ги изяждат обикновено. Тези златните изпълняват ли желание? Ами да ти кажа, пробвам ги тук от известно време, ама... ама за сега не става. Важното е, че пробваш. Уау! Мечта ли ти беше да имаш собствено жилище или просто ти писна от квартири? То може да ме е писнал от квартира, но преди това, като не съм имал възможност да си купя мое жилище и да ти е писнал и да не ти е писнал, нямаш друг избор. Да, мечта ми беше. Сбъдната мечта е за мен това, да си имам жилище,
мое си жилище. Аз съответно, нали, още си имам, изплащам си жилището, но живот и здраве ще си го изплатя още малко. Имаш ли гостинки с преспиване или още рано? Не рано. От 2-3 месеца съм така. След 2 месеца да стоиш да са го. Добре, значи вече е осветено. Да, осветено е, да. Ти да не си почнал да гнездиш. Нали знаеш какво означава гнездене? Да, знам. Гнездене означава вече, нали, че да, си... за семейство и така нататък. Ами не. Не си намерил специалната? Не. Не мога да кажа. Имам нужда още да си... Още имам нужда да си поживея. 4-5 годинки. Радара пуснат ли? По-скоро не. В момента специално съм в такъв етап, в който искам максимално да се развия в работата ми. Започнах и да продуцирам. И всъщност искам да се развия доколкото е възможно до 30 години максимално в това, в което смятам, че съм най-добър в музиката. Композирането, писането, аранжиментите, текстовете и всичко останало, да мога да го правя вече и за други хора, нали, съответно, които пък също да работят за мен под някаква форма. И това ми е идеята. Искам да съм обезпечен и тогава чак да мисля за семейство. Пък и не съм готов, чисто, не знам, не се чувствам, вътрешно не се чувствам готов още за семейство. Дойдох да ги дигна, ги дигна, текеро Мария Бианка. Дойдох да ги мажа, мажа, тая вече правиш сам, който аз си кажа. А как успяваш да се отървеш от набезите на фенки? Има ли ги такива досадни съобщения, пъшкания, охкания? Има. Приятни снимки? Има всякакви работи, да. Често са приятни снимките, често... Така, изненади. Да. Обаче, ами не знам, не мога да кажа, че нали се чувствам по някакъв начин чак толкова много притиснат или тормозен, нали, от страна на... То се като комплименти. По-скоро, да, по-скоро като комплименти. Естествено, аз не мога да, както се казва, да огрея навсякъде, нали? А защо според теб ти се лепят маските? Имаш ли някакво обяснение? Имах някакви такива притеснения, че съм харесван, защото съм популярен. Защото, примерно, аз като малък също съм, не мога да се оплача, че не съм бил харесван, но някакси след популярността ми рязко се... Интереса към мен рязко се повиши, но направих си един експеримент в чужбина. Исках да видя дали е заради популярността, понеже там не съм популярен, нали, в чужбина. И разбрах, че просто може би явно съм се станал с годините по-симпатичен и не е заради популярността, просто явно съм им симпатичен. А какъв беше експериментът в чужбина? Паднах на едно състезание от цялата страна Италия, се бяха събрали мажоретки. Просто минах така покрай тях, обаче то беше доста топло лятно време и аз бях с нещо, което, да кажем, го свалих в даден момент. Така видях, че наистина се повиши рязко интереса. А колко ти е бицепса? Мерил ли си го? Абе, лятото ми беше по-голям, между другото. Сега зимата повечко си хапвам неща, които са ми по-вкусни, но пак не стигам, нали, до крайности, естествено. Обаче сега е намалял, да ти кажа. Аз затова си нося мерителното средство. Добре, давай да видим. Така че, запретвай ръкави. Те са запретнати. Ето 44. 44 е добро. Добре ли е това? 44 е много добре. Знам, лятото със сигурност ми беше по-голяма ръката. Ти също тренираш и знаеш, самото тяло има нужда от почивка. Наистина, аз усетих, че имам нужда малко да си почина. Като да. Почивка не разбира да не тренирам, нали, или да не таком, но просто намалих малко добавките също, да. Така. Доста така креатина, доста ме издуваше дори в лице, изглеждах издут. И просто искам малко да си почине самия ми организъм, черния ми дроб също, най-вече, да, от протеина, доста така се натоварва. Всяко нещо, което е с мярка, е окей. Танцувай за мен, да прав ги уби. Искам нещо лёгко, дай ми го ти. Играй до край, ме хапи. Където хванеш, нека там да гори. Нощта гърми, няма да се спи.
Имаш чисто нова песен Texas Place. Да. Искаш ли да ни разведеш малко по снимачната площадка, защото съм сигурен, че ще бъде много интересно. Много интересно, разбира се. This girl, където и да ходи, той ги прави луди. Огън, викайте му fire. Come on, baby, tell me what your desire. Намираме се в момента на снимачната площадка на моя най-нов видеоклип Texas Place. Снимам в една много яка къща. Не съм много яка къща. Аз пожелавам за себе си и за всички хора, които е така отвътре им идва да се пожелават някакви яки неща. Аз пожелават да имат така яка къща. Работиме заедно с танцорите от Fame, с които се работя аз вече от доста години. Ето ги вижте как са насядали някъде. Всеки се прави селфита. Къде е шефката? Ето е шефката, Нецката. Айде, Неци. 80% от видеото го правиме благодарение на нашите танцори, защото те са и в купона, в песента, в хореографията, в всичко, от всякъде са направо железни. А пък аз да вмъкна, че благодарение на Галин всъщност всички танцори са тук. И не че нещо сега да му правим четки, ама много си го обичаме. Дай му да блъска, да пръска, да съска. Добро настроение да те обръска. Дай му да мажи, да гали, да пали. Тая вечер никой да не бави. Разбира се, Люската режисьора, бърз кадър тук към нашия приятел Люси. Ето и Люската. Работиме с него, колко вече стана Люси, доста време. Да, първите клипове ги направихме заедно, да не му пречим на човека, той си бачка. Сега отиваме при Десита, това всъщност е певицата, с която аз стартирам продуцентската дейност. Ще продуцирам едно момиче, ето това е тя. В момента се чувствам много раздълмивана. За мен е огромно удоволствие да съм тук и много се радвам, че той избра точно мен, за да продължим заедно напред. Очаквайте съвсем скоро и нейната самостоятелна песен след Texas Place, може би нещо към лятото. Живот и здраве, те първа, сега започваме. И където и да ходя, сякаш съм от Texas Place и не мога да повярвам колко много интерес. Ами какво ти кажа, ти ще скритиш кулата с това парче. Да, то се чува. Да. Ама отново така купунджийска песен, кога трябва да очакваме някаква балада, нещо по-тъжно, да плачем, да страдаме? Песните си ги правя според случки от живота, според вдъхновение, различни ситуации и така нататък. Просто в момента ми е хубаво, въпреки че то щастието обича тишината, не е много хубаво да го казвам. Но хубаво ме в момента, в готино настроение съм, нямам драми любовни, нямам просто вдъхновение да направя балада. Предполагам, че за напред във времето сигурно ще имам, сега се сблъскам с някакво разочарование любовно. Ами айде, да ти се случи. Благодаря, много си много. Заради пеенето прекъсна с ученето, а сега заради продуцентството. Какво? Прекъсваш ли с нещо и смяташ ли да учиш нещо ново? Тук от няколко месеца ми е много лежерно, много спокойно. Сега ще ми бъде със сигурност малко по-натоварено, защото освен за себе си трябва да мисля за още един изпълнител. Чисто финансово, знаеш, в България са трудни нещата. Аз съм щастлив за това, че имам спонсори, наистина с които работиме. Слава Богу, от много години. Почти за всеки един клип аз имам спонсори. С нищо не прекъсвам. Напротив, би казал, че просто още една диня под едната мишница и това е положението. Хващаме се, влизаме яко в играта, това е. Еми, значи трябва да правиш много мускули, за да можеш да ги държиш те едини. Че е много работа е това. Сериозна работа, да. Така е, така е. Ми ще се стараеме, млади сме и в чуса е нашето време в крайна сметка. Прав си. Да. Аз съм на Египет фараона, ставам на отбора шампиона. Луд съм и това не е легенда, мога всичко на момента. А какъв искаш да бъде Галин след 10 години, как го виждаш? Искам да имам семейство, искам да имам дете, искам да имам изпълнители, които да обикалят по участия, да не работя толкова много вечер, да ми е по-ограничено, примерно, може би около
така 4 ангажимента в месеца ще ми бъдат достатъчно. Да работят тогава вече младите хора, да сме живи и здрави всички, да не се случват нещата и да не забравяме в крайна сметка, че живота, не знам дали е един, но по този начин със сигурност е един, тук и сега, в момента. Така че да се живеем максимално и да гледаме да сме щастливи. На екипе фараона. За Бога и това го мога.